и директно включване от нашата база, град Поев, булевард Пещерско шосе. Искам да ви представя един много нов и много запазен автомобил. Става въпрос за Cadillac XT5, снабден е с 3,6 литровия мотор, V6, става на газ, колата е 4x4, AVD системата, закупена е с щита биохазард, което буквално означава замърсяване. Няма видими щити по и интериора, и екстериора. Колата е пристигна в това състояние, все пак 50 000 мили са 80 000 км. Реално говорим за чисто нов автомобил. Като този американски представител в тази гама може да го сравните спокойно с Q5, X3 и да речем GLC. Това е доста компактно, доста събрано, икономично е, съответно ставането на газ е и доста практично и правиме още веднъж икономия. За цената на тази кола, ако ви интересува подобна, обадете се, посетете ни на посочения сайт, който добре знаете, usacars.bg. Ако искате такива автомобили, свържете се с нас, ще направим всичко възможно в рамките на вашия бюджет да осигурим вашата нова кола. Благодаря ви за доверието.